Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Ето и водещите теми. Одобрена е позицията на България по стратегията за рибарство и земеделие. Как може да кандидатствате по подмярка 6.1? И още, ще оскъпи ли за страховките проектозаконът за природните бедствия? С решение на Министерския съвет е одобрена позицията на България за предстоящото заседание на Съвета на Европейския съюз по земеделие и рибарство. То ще се проведе на 16 април в Люксембург. Постигнат ли е напредък в намаляването на загубите на храни и хранителни отпадъци? Темата също е предмет на заседанието на Европейския съвет. Ще бъде предложена и директива за нелоялните търговски практики в веригата за доставки на храни. Земеделските министри ще обсъждат и бъдещ регламент за създаване на многогодишен план за рибните запаси в западните води на Европейския съюз. На 12 април е последният официален европейски формат по темата кохезионна политика. Заседанието ще се проведе в Люксембург под председател на вицепремиера Томислав Дончев. Държавите членки трябва да се обединят около общи позиции по новата кохезионна политика, която касае пряко и европейските земеделски стопани. Как ще изглежда кохезионната политика, ще стане ясно едва след като бъдат гласувани окончателните параметри по многогодишната финансова рамка на Европейския съюз след 2020 година. В рамките на следващите 3 месеца върви втори прием по подмярката 6.1, позната като млад фермер. Този път кандидатстването е само по електронен път през системата ИСУН. В тази връзка Националната служба за съвети в земеделието провежда информационна кампания в страната. Експерти разясниха пред млади фермери от региона на Бургас какви са спецификите при кандидатстването по електронен път през системата ИСУН. Нещо ново, нещо електронно, но смятаме, че е нещо много хубаво, тъй като ще облекчи както администрацията, така и всички да ходят да носят документи и така нататък. Разбира се, предизвикателството лично за мен е този квалифициран електронен подпис, който се подписва на края проектното предложение, който всеки кандидат, независимо дали е физическо лице или юридическо лице, трябва да си закупи и с него да бъде подписан електронния формуляр. Искат в момента, виждаме правени впечатления, че основно всичко ще се подава по интернет. Аз малко съм на две там, защото реално погледнато света ни не е само интернет. Нали? Както и да го погледнем, ако живее някъде, където нямам достъп до него, какво правя? Остатъчните средства по втория прием ще стигнат за финансирането на 880 проекта на млади фермери. Предварителните данни за Бургаския регион сочат лек спад в желаящите да участват по програмата. През първия прием кандидатите са били 74 на брой. Сега се очаква в регионалната служба проектни предложения да подадат около 50 човека. Ден на отворените врати в областната дирекция на фонд Земеделие ще се проведе утре в Пазарджик. Кандидатите по различните схеми, мерки и програми ще могат да правят справки и предложения за подобряване работата на областната дирекция. Приемната ще бъде отворена за посетители от 10 до 14 часа. При завишен интерес от страна на земеделските стопани, офисът ще работи до 17.30 часа. Дни на отворените врати предстои да се проведат във всички областни структури на фонда в страната. Проектозаконът за превенция от природни бедствия и неблагоприятни климатични събития в земеделието ще оскъпи застраховките. Той създава и неравнопоставеност между потребителите на застрахователни услуги. Такава е позицията на Асоциацията на българските застрахователи. Според браншовиците, застрахователите ще финансират пострадали земеделски стопани, включително и тези, които не са се застраховали със средства от премии на лица, които нямат нищо общо с сектора на земеделието. В проекта се предвижда преобразуване на изпълнителната агенция борба с градушките в държавно предприятие по търговския закон, което освен с превенция, ще се занимава и с обезщетяване при щети от природни бедствия. Според браншовиците обаче в концепцията на това държавно предприятие се вменяват дейности с характеристики на застраховане
застраховане. Според кодекса на застраховане обаче те се извършват само от застрахователните компании. Ето и още неоправдани моменти. Проекта предвижда финансиране от застраховки, от приходите по застраховки, които нямат нищо общо с целта, за която се създава тази система, т.е. за финансиране на мерки, които ще предотвратят щети за причинени основно на земеделски производители, ще финансират обезщетения на вреди, които са претърпели земеделски производители, а същевременно ще се получават премии от застраховки, които са застраховки каско, най-общо казано застраховки имущества, от домашно имущество, застраховка за най-дребните имущества до индустриален пожар, които се застраховат от индустриалните обекти. Включително и застраховките на държавните имоти всъщност ще попаднат в този източник на финансиране, което няма особена справедливост. Въпреки че фокусът на концепцията е насочен към агросектора, се предлага във вноските да се включва и премиен подход от застраховки, които нямат нищо общо с този сектор. Подобна мярка реално би довела до увеличение на цената на имуществените застраховки и на каско на колите, без да повиши очакваните обезщетения на застрахованите лица, което е несправедливо, посочват браншовиците. Една от целите на тази концепция е да се стимулира застраховането на земеделските култури, което е, според пътя на логиката, по-скоро ще бъде обратния ефект, ще се постигне, тъй като ако някой плаща ако някой ми изплаща обезщетение при една минимална такса, независимо каква е тя, защо да си изключвам застраховка? От Асоциацията на българските застрахователи са категорични, че ако така написаният закон влезе в сила, то това ще оскъпи чувствително най-масовите застрахователни услуги, като каското, например. Измамници се опитват да изкарат пари на гърба на лозарите и винарите у нас. Те искат между 180 и 190 лева с имейл или телефонно обаждане, за да впишат стопаните в лозаро-винарския регистър. Вписването в него обаче става само с лично подадено заявление, напомнят от Изпълнителната агенция по лозата и виното. Ведомството е подало сигнал до МВР и прокуратурата. Вписването в официалния лозарски регистър е безплатно и Изпълнителната агенция по лозата и виното е единствената организация, която се занимава с неговото поддържане и администриране. Вписването в лозарския регистър става на основание документи, заявления, които всички вино и гроздопроизводители подават. Съответните заявления са качени на страницата на Изпълнителната агенция по лозата и виното и се подават на ръка от вино и гроздопроизводителите в съответните териториални звена на Изпълнителната агенция по лозата и виното. Вписването в лозарския регистър не може да стане по телефон, през електронна поща или през социална мрежа, уточняват от агенцията по лозата и виното. Получихме обаждания от вино и гроздопроизводители, които са получили телефонно обаждане, като трябва да заплатят определена сума. Тя варира в различните места, от различни региони, в този интервал от 180 до 190 лева. Само една фирма от региона на Монтана е ожилена от измамниците. Всички писмено подадени жалби по престъпната схема от гроздо- и винопроизводителите са предадени в главна дирекция на полицията, която вече работи по разкриване на престъпната схема. 11-та конференция за развитие на селските райони на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие се проведе в Единбург. От българска страна участие взе заместник министърът на земеделието, храните и горите, доктор Лозана Василева. Събитието осигурява форум, на който висши държавни представители имат възможността на високо ниво да споделят опит и знания относно политиката в селските райони. По време на конференцията са били обсъдени технологичните промени, създаването на работни места и икономически възможности чрез иновации и устойчивост на селските райони, както и решенията за екологични и социални предизвикателства. Семейните ферми ще имат централно място при разширяването на мащабите на агроекологията. Това заяви генералният директор на Организацията по прехрана и земеделие към ООН ФАО, Хосе Грациано да Силва,
заключителната си реч на втория международен агроекологичен симпозиум в Италия. Според генералния директор на ФАО, агроекологията набира все по-голяма популярност както сред обикновените граждани, така и сред властите в отделните държави. Семейните ферми ще играят решаваща роля за прилагането на екологичните норми и за внедряването на нови технологии, смята да силва. От 2019 година започва десетилетието на семейното земеделие. Тази инициатива ще даде възможност за по-добра осведоменост на гражданите и ще им покаже колко е важна връзката между дребните и семейните ферми, опазването на околната среда и устойчивото развитие. В симпозиума в Рим са участвали над 700 правителствени представители от 72 страни, около 350 членове на неправителствени организации и 6 звена в структурата на ООН. В същото време преходът трябва да бъде организиран така, че да се спазват права на земеделските производители и да се гарантира достъпът до производствените ресурси, като земя, вода и семена. Вие сте с централната емисия новини. Остава да видите още. Нов европейски регламент за намаляване на акриламида в храните. По-големи площи с рапица в Европейския съюз. И още, какво е бъдещето на агротехниката? Русия спря вноса на живи свине и свинско месо от Беларус заради африканска чума по свинете. Вирусът е открит в 8 проби. Според съобщението на руската фитосанитарна служба, под забрана попада и вносът на фуражни смески за свиневъдството. Мярката се въвежда заради неспособността на властите в Беларус да се справят с ветеринарния контрол, заявяват от Москва. В началото на миналия месец контролният орган в Минск не е отговорил на официално запитване от Русия относно епидемиите по животните, включително африканска чума по свинете. Според руската фитосанитарна служба, Беларус умишлено премълчава за случаите, в които заболяването е установено. Новият европейски регламент за намаляване на акриламид в храните е в сила от днес. Компаниите в хранителната индустрия, ресторантите и заведенията за бързо хранене трябва да отговарят на нови изисквания. Компаниите от хранителната промишленост в бъдеще трябва да спазват определени норми, за да намалят съдържанието на акриламид още при производството на продуктите. Регламентът беше одобрен миналата година, след като предложените от Европейската комисия доброволни мерки за намаляване на съдържанието на акриламид не дадоха желания резултат. Доклад на Европейския орган за сигурност на храните потвърди, че наличието на веществото в храните може да повиши риска от ракови заболявания при потребители от всички възрастови групи. Няколко са възможностите за намаляване на акриламида. Да се добавя по-малко захар, както и термичната обработка да е на по-ниска температура. Европейската комисия предлага също така да се ползват сортове картофи, съдържащи по-малко нишесте. Полуготови продукти, предвидени за изпичане или пържене от дома, трябва да са придружени от точно формулирано опътване, което да показва как да се намали риска. Наличието на акриламид в храните беше установено преди 16 години. Изследвания, потвърдени от Европейския орган за безопасност на храните през 2015, сочат, че настоящите равнища на консумация на акриламид будят притеснения, защото в последните години те не показват последователно намаление. Освен това, има големи различия при прилагането на доброволни мерки от производителите на храни за ограничаване на акриламида в тях. Изследвания са установили още, че синтезът на веществото по време на термична обработка се намалява със специална мая, витамин B3, полифеноли, екстракт от розмарин, лимонена и други хранителни киселини. А могат ли фермерските храни да участват във висшата кулинария? Завидни умения показаха топ готвачи на традиционния фермерски пазар пред Агроведомството. На фокус бяха сезонните продукти. Иновативна салата и няколко предястия, общо 5 различни предложения, презентира шеф Милен Златков пред любителите на различната кухня. Моркови, броколи, карфиол, както и няколко специални добавки, изграждат не салата, а произведение на изкуството, коментираха миновачи. Имаме морков, който е обработен, се казва паразен, тъй като се обработва с специална кръгла лъжичка и предава тази кръгла форма. Също така имаме карфиол, имаме и броколи, които са бланширани, минати са, сотирани са през масло и са овкусени с
различна подправка, като в моркова имаме индийско орехче, в карафиола имаме кориандър и кари и в броколито имаме малко ким. Сезонната салата се гарнира с гел от спанака, кълнове от грах я допълват. Те са богати на белтъчини и аминокиселини. Второто ястие е с пътпъдъчи и яйца от българска ферма. Готвачът споделя, че родните плодове, зеленчуци и вторични продукти имат невероятни качества, с които се отличават сред чуждестранните. България е богата на много качествени и висококачествени добри продукти, като киселото мляко, казанлъжката роза, лавандулата и много са да не ги избравям. Особено зеленчуците ни са изключително вкусни и хубави в сравнение с тези, които се продават в други държави, тъй като аз съм обикалял, съм работил доста така и в чужбина. Особено нашите розови домати лятно време. Просто слънчевите дни, които има и тук в България, това прави уникален самия продукт. Почвата и климатичните условия у нас оказват огромно влияние върху вкуса, казва готвачът и допълва, че българинът се разчупва и има все по-добра култура на хранене. Близо 7 милиона хектара са засети с зимна рапица в страните от Европейския съюз. Увеличението е с над 80 000 хектара спрямо миналата година. Става ясно от данните на Европейската комисия. Все още обаче не е ясно как ще се развият посевите в отделните държави. В Германия и Полша, например, културата е пострадала от тежка зима. В някои региони в Северна Германия пък условията при сейдбата миналата есен са били неблагоприятни и това е забавило кампанията. Свиване на площите има в Дания. Минус 12%, както и в Унгария, където земеделските земи са с 4% по-малко. За сметка на това Румъния е увеличила засетите с рапица площи с 8%, което поставя Северна ни съседка на трето място по този показател, след Литва с плюс 26% и Великобритания с 9% повече. В тази таблица България се нарежда на четвърто място с 7% по-големи площи, отредени за маслодайната култура. Сейдбата на пролетни култури в Украина напредва добре, въпреки закъснението заради лошото време. В Русия обаче са засети едва 1% от предвидените площи. От Украинското земеделско министерство прогнозират добър темп на кампанията. В момента условията на полето са благоприятни, падналите през последните дни валежи са осигурили достатъчно влага в почвата. Според агроведомството, зърнената реколта в Украина тази година ще достигне 61 милиона тона, почти колкото и през 2017. В същото време, Земеделското министерство в Федерацията съобщава, че сейдбата на пролетните култури е извършена на едва 1% от предвидените площи. Към 5 април са обработени 530 000 хектара, докато през миналата година по това време площите са били малко над 1 милион. Тази година кампанията върви най-добре на юг, където вече са засети повече от 370 000 хектара. Най-слабите резултати за сега са в Калининградска област с символичните 100 хектара. Отново заради лошото време и у нас закъсня работата по полето. Земеделци от Врачанско се оплакаха, че на места все още трудно се достига до нивите. Активната кампания вече е в ход, като на дневен ред е сеитбата най-вече на царевица. Основните култури, които се отглеждат в региона, са рапица, слънчоглед и царевица, като се увеличават площите с бобови култури. Почвата е плодородна и населението се занимава предимно с земеделие и животновътство. Това, което дава отражение върху пшеницата, ечемика и рапицата, е периода на преувлажняване, коментират стопаните. Те се надяват влагата да не навреди сериозно на културите. В момента наторяваме пшениците, всички есенници, пръскаме нивите, култивираме, сееме, всичките операции се събраха наистина на един път. И е голям проблем, защото 3 дена пече слънце, на четвъртия завалява дъжд и всичко отново е на изходна позиция и във вода. Много от площите са под вода, което също много затруднява определени операции. От към агротехнология положението е предизвикателно, а времето е с една крачка напред, коментират зърнопроизводителите. Освен чрез наземна техника, стопаните се ориентират и към авиационно пръскане за растителна защита след разрешение от Агенцията по храните. Лошото е, че няма толкова капацитет, няма и тая авиационна техника, която наистина да поеме нуждите в момента. И
това до някаква степен ще се отрази върху реколтата. Колебливи са и очакванията за добивите от по-късната сеитба, затова и зърнопроизводителите се възползват от всяка минута подходящо време за дейности по полето. Земеделските машини в бъдеще ще станат автономни с управление от дистанция по електронен път. Това е стремежът на инженерите в земеделието, коментират специалистите. Увеличаване на производителността е друга тенденция, към която се върви. Бъдещето при земеделската техника е да се избегне човешкият фактор. Нова тенденция в агромашините е двигателите да бъдат заменени от друг тип задвижваща система, която е типична за електромобилната индустрия. Нещо, което е свързано с наличието на големи батерии, естествено, но така или иначе в следващите, може би 20, може би 30 години, най-вероятно ще станем свидетели точно на този процес, на една земеделска техника, която е задвижвана от електрически двигатели, която се управлява дистанционно, най-често програмирано и безпилотно. Така че в дългосрочна перспектива най-вероятно фермите ще изглеждат по такъв начин. Инженерите обмислят внедряване и на допълнителни характеристики и възможности на зърноприбиращите машини. Машината да може сама да регулира работата си и най-вече настройките съобразно условията за жътва на различни видове култури, съобразно сеитбооборота за съответната държава, и да адаптира също възможностите за работа съобразно метеорологичните условия, в които тя работи. Динамична година се очаква за пазара на агротехника у нас. Добри са резултатите за продажбата на машини през първото тримесечие. Тенденциите, най-общо казано, са най-вече в сферата на тракторите, като, нали, естествено традиционно второто тримесечие така се открива сезонната кампания за продажба на комбайни. Трето тримесечие се предполага, че влеземе в сезонна кампания за продажба на тежки трактори. Тоест нищо необичайно за пазара, но определено пазара е динамичен и нашите прогнози са за по-добри резултати спрямо предходната 2017 година. Нововъведенията ще оскъпят машините, затова подпомагането в селското стопанство ще бъде в помощ на земеделците, за да могат да си ги позволят. Съединените щати включиха руска селскостопанска компания в списъка с фирми и лица, срещу които ще налагат санкции. Това съобщи американският финансов министър. Централата на засегнатата руска компания е в област Краснодар, където тя притежава 110 000 хектара земи. Повдигнатите от Вашингтон обвинения срещу аграрния холдинг са за това, че се облагодетелствал от политическата система на президента Владимир Путин. В Краснодар компанията отглежда зърнени и маслодайни култури. Нейна собственост са също млечни и свиневъдни стопанства с хиляди животни, както и месопреработвателна фабрика и захарна рафинерия. Във всички подразделения работят около 5000 души, което прави фирмата един от най-големите работодатели в региона. Санкцията на Вашингтон е насочена срещу собственика на компанията, олигарха Олег Дерипаска, който е сред най-близкото обкръжение на Путин. Преди дни стана ясно, че основната му компания, която се занимава с добив и преработка на алуминий, също попада в списъка на американските санкции. И в края на емисията още веднъж водещите теми от деня. Одобрена е позицията на България по стратегията за рибарство и земеделие. Как може да кандидатствате по подмярка 6.1? Ще оскъпи ли за страховките проектозаконът за природните бедствия? Така екипът ни обобщи днешния 11 април. Късната емисия новини започва в 22 часа и 30 минути. Приятна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.